Изпитът на седмокласниците започна в 10 часа тази сутрин. Как се определя оценката и какво е новото тази година, съобщи директорът на Регионално управление на образованието Враца Галина Евденова. Тази година, за първа година, седмокласниците завършват също основно образование, както и осмокласниците. Изпитът по български език и литература е на 19 май, а изпитът по математика е на 22 май, паралелно с държавните зрелостни изпити се провеждат. Това, което е характерно, че тази година учениците от 7 клас ще полагат още един предмет тестове. Това е по чуж език, който ще се проведе на 29 май. Оценките на учениците ще бъдат в точки, а не в конкретна цифрова оценка, както сме свикнали до сега. И балообразуващите предмети от свидетелството за завършено основно образование също ще се превръщат в точки. В 8 часа сутринта бе дадено началото и на изпита по български език на зрелостниците. Новото е, че тази година се дава възможност на учениците, които завършват професионални гимназии, да не се явяват на втория държавен зрелостен изпит с предмет избран от общообразователните предмети, а може по специалността, като вече те са по специална заповед на министра на образованието, определения график. Матурите се проведоха в рамките на 4 астрономически часа, като за учениците със специални образователни потребности бяха предвидени допълнително още 2 часа. Резултатът от изпита се оценява с максимум 100 точки. Матурите ще се проверяват само онлайн. На сайта на Министерството на образованието и науката по-късно през деня учениците ще могат да проверят верните отговори за двата изпита.